Добър ден! Здравейте! Казвам се Людмил и днес ще ви представя два тула, по-скоро сравнението между тези два тула. Ще се опитам да ви убедя защо Cypress е доста обещаващо, защо е хубаво да помислим да го ползваме в ежедневието ни и съответно ще се опитам да дам отговор на въпроса, идва ли края на една епоха. За какво ще си говорим? Накратко за Selenium. Накратко за Cypress, по-важната част от презентацията, сравнението между тези два тула, идва ли всъщност края на една епоха и, ако мога така да кажа, малко ще кажа няколко думи за благинките на Cypress или това, което го изтъква като тул и което го изтъква като по-скоро интересен тул. Selenium, едва ли има някой тук, който не знае какво е това Selenium. Няма да навлизам въобще в детайли за него, но искам да изтъкна една архитектурна особеност, която ще използвам по-нататък в презентацията. Selenium се състои от два компонента. Едното е така наречените байндинги, или това са библиотеки на различни програмни езици, които ние сваляме и започваме да пишем нашите тестове на тях. Втори компонент е WebDriver. WebDriver е едно малко приложение, което знае как да работи с браузъра, за който е предназначен. То може да стартира браузъра, да натисне бутон, общо взето да направи всичко, каквото имаме нужда. Интересното нещо и това, на което наблягам, е комуникацията между тези два компонента. Комуникацията се случва посредством JSON. Всъщност Selenium архитектурата е базирана на клиент-сървър приложение. Когато вие напишете команда в вашите тестове, find element, съответно байндингите генерират JSON, който бива изпратен към WebDriver-а. WebDriver-а обработва, прави каквото трябва да направи и връща отговор към байндингите. Дори когато рънвате тестовете на една машина, пак комуникацията става през localhost, зад което стои виртуален network adapter. Cypress от своя страна, съответно той е същото за тестване на UI web application. Иначе няма смисъл да сме тук и да си говорим. Нещо много важно. Cypress не е базиран на Selenium. Искам да наблегна на това нещо, защото повечето тулове на пазара какво правят? Взимат WebDriver-а или взимат това, което знае как да говори с браузъра и да управлява браузъра и си правят някаква абстракция върху WebDriver-а и добавят различни функционалности. Cypress са решили да подходят по друг начин. Те имат свой собствен начин за работа с дом дървото в браузъра. Cypress работи директно в браузъра. Съответно, от вашите тестове имате достъп до абсолютно всичко в браузъра. Съответно, имате директен достъп до вашето приложение. Така, акцентирам на още нещо, ще акцентирам на разни неща днес. Насочене към QA инженери и много важно, нещо важно към девелопери. Честно казвам, не знам защо, но моите наблюдения са такива, че Selenium по някаква причина е антипатичен на девелоперите. Девелоперите просто избягват и им е неприятно да работят с Selenium. Cypress е дизайнът за девелопери. С него много лесно се дебъгват тестове. Има така нареченото връщане назад във времето. След малко ще видим за какво става въпрос. Как общо взето работим с Cypress, как си пишем тестовете? Първо инсталираме го като NPM пакет, пишем си тестовете в който и да е текстов редактор, дебъгваме си тестовете в Cypress Test Explorer, ръмваме след това тестовете в командния ред и най-накрая ги интегрираме в някакъв Continuous Integration, Continuous Delivery Pipeline. Това е 5 лесни стъпки. Това, за което в момента ще говоря, е така наречения Cypress Test Runner. Това е инстанция на браузъра, която от дясно или отляво, според както зависи, виждате всички стъпки на вашите тестове. Дали съответно са паснали или дали са фелнали. От другата страна е показано вашето приложение такова, каквото е то по време на тестовете. И тук идва така нареченото travel back in time. Ние може да кликнем върху всяка една стъпка и това ще ни визуализира как е изглеждал нашето web приложение преди тази стъпка. Cypress прави snapshot, DOM snapshot на HTML-а преди всяка една стъпка. Започваме съществената част от презентацията, сравнението между двата тула. Нали, този първият критерий, по който ще работим, дали съответно library или framework. Selenium е една библиотека.
Selenium знае как да работи с браузъра. Толкова. Ако искаме да направим някакво нещо смислено, автоматизация, ние трябва да се потрудим малко повече. Трябва ни Unit Testing Framework, ако искаме ни трябва, може и някакъв наш си Custom Framework, нещо за репорти, каквото е нужно. Но е нужно допълнително усилие от наша страна. Това от една страна е хубаво, защото ако знаем какво правим, можем да сътворим чудеса. Ако обаче не знаем какво правим, можем доста така лесно да се простреляме в крака. И може би това е една от причините, поради която Selenium не се така широко харесва от девелоперите, защото при него нещата не са straightforward. Не вземаме Selenium и започваме да работим, а има допълнително настройки и конфигурации, които трябва да се направят. Cypress от своя страна е един завършен фреймворк. Той включва в себе си Mocha, което е JavaScript Unit Testing библиотека, включва Chai, което е библиотека за сърчани, включва Synom, което е библиотека, която ни дава мокове, стъбове и Spice, или така на български шпиони. Cypress ни дава една рамка. И те казват, така се работи с Cypress. И единственото, което трябва ние да направим, да го вземем и да почнем да пишем тестове. Толкова. Така, тестовата пирамида, няма как да минем без нея, нали? Задължителен елемент от презентациите. Тук, по-скоро, има по-малко нива. Тук разглеждаме една тестова пирамида за едно web приложение. Най-отдолу, нали, са юнит тестовете, които вървят бързо, тестват доста голяма част от функционалността. След това са integration тестовете. Какво се има предвид тук? Модерните web приложения, всъщност в момента стандарта за web приложение е такъв. Имаме някакъв фреймворк, библиотека, примерно React, Angular, който съответно UI-а работи с данни, които взима от различни API-та. Integration тестовете са тестове, при които ние имаме пълен контрол върху данните, с които работи нашето приложение. С други думи, ние мокваме, стъпваме и използваме други приоми, за да може да контролираме данните, които нашето приложение използва. Най-високо в пирамидата, UI тестовете, те се ръмват върху вече готово, конфигурирано, работещо приложение. Такова, каквото крайният клиент ще работи. Сега ще видим двата тула, кой къде се позиционира. Selenium работи върху UI частта от тестовата пирамида. Cypress, естествено, и той работи тук. Иначе, нали, пак казвам, няма смисъл да си говорим за него. Големият плюс на Cypress и така нещо, което го изтъква, е, че той има контрол върху нашите integration тестове. С други думи, с него ние можем да стъпваме данните, с които работи нашето приложение. Примерно, искаме да видим как нашия UI се държи, ако API-то ни върне грешка. Ако хубаво сме си изтествали API-то, вероятността API-то да върне грешка е доста малка и ние няма да можем да изтестваме кейса с грешка. Затова с Cypress контролираме данните, с които работи нашето приложение. И нещо друго, което по-скоро е така шега и добро пожелание, така и така вече сме внесли Unit Testing Framework в нашия проект, защо да не напишем някой друг Unit Test. Нали, пак казвам, това е по-скоро едно добро предложение. Следващото перо, по което сравняваме. Програмни езици. Selenium има байдинги, може би на почти всички съществуващи програмни езици в момента. Cypress има и работи само на JavaScript. И ще работи само на JavaScript. Това нещо има така две по-сериозни причини за това нещо. Първото, което е, не е чак толкова важно, но е хубаво и препоръчително тестовете ни да са написани със същия език, с който е написан и нашето production приложение. Съответно JavaScript. И нещото, което е по-важно. Казах Cypress, голяма част от таргет групата за Cypress са девелопери. И по-скоро девелоперите, които пишат приложението. А те какво знаят? Те знаят JavaScript. Селектори. Selenium има 8 селектора, с които ние може да работим. Като най-сериозните CSS и XPath селектора. Cypress ни предоставя само jQuery селектори. Нали, казвам само, но то не е всъщност само. jQuery е едно такова разширение върху CSS селекторите. Това, което може да напишем като CSS селектор, може да го ползваме в Cypress, плюс цялата мощ на jQuery.
браузърите, които поддържат двата тула. Selenium, знаете, сложил съм тук 6 големи браузъра, поддържа абсолютно всички браузъри, за които не има написан WebDriver. С други думи, вие може да си напишете ваш си браузър, да си напишете ваш си WebDriver и тестовете, които ръмвате под Chrome, под Firefox, директно да ги пуснете на вашия custom driver и те ще работят. Ако съответно вие сте си написали добре WebDriver-а. Cypress поддържа само Chrome. Това е, може би, най-големия минус на Tool-а, но знаете ли какъв процент от потребителите в момента ползват Chrome? Според зависи от къде взимаме статистиката. 70. Добре, аз съм стигнал до статистика 60, но и 70 е вариант. Както и да е, значи повече от половината от интернет ползва Chrome. Cypress са наясно, че мултибраузър тестинга е сериозно нещо и в момента се работи за поддръжка на Firefox. В roadmap-а им има поддръжка на IE11 и на Edge, като обаче не се знае това нещо кога ще се случи. Firefox е нещо, което го чакаме да излезе. Продължаваме нататък. Скорост, с която изпълняваме тестовете. Selenium, аз съм сложил едно жълто човече, защото лично за мен Selenium тестовете са леко бавни, самия WebDriver стартира бавно, самия WebDriver, нали, зависи от драйвера, но самия WebDriver работи бавно с браузъра. Cypress от своя страна, казахме работи в браузъра, тестовете с него се случват изключително бързо. Почти няма видимо забавяне, причинено от тула като такъв. Забавянето идва от това колко ви е добър юзер интерфейса. Изчакване за елемент. За да направим един качествен фреймворк за тестване, изчакването за елемент с Selenium е, как да кажа, така, изисква се доста умение и майсторство. Елементите ги няма, ексепшени, хващаме ексепшените, имаме някаква логика за ретрай, за различни видове изчакване. Като цяло, трябва доста да се постараем, за да направим стабилни тестове с Selenium. Cypress получава 2 зелени човечета, защото с него няма чакане. С други думи, ние не пишем код, който да чака. Cypress работи в браузъра, знае в момента какво се случва в браузъра, дали върват някакви JavaScript процеси, дали нещо се рендерира в браузъра и той избира най-подходящия момент и ни дава елемента, когато ни трябва. Отдалечено изпълнение на тестовете. Selenium, с това започнах, архитектурата му е такава, че може да изпълняваме тестовете си на различни машини, различни браузъри, Selenium Grid, SourceLabs, знаете, това е доста сериозен плюс на Selenium. Cypress, съжаление, няма отдалечено изпълнение на тестовете. Паралелно изпълнение на тестовете, Selenium, сложил съм зелено човече, но всъщност, нали казах, Selenium е една библиотека. Ако ние си напишем кода да е thread-safe, ако ползваме Unit Testing Framework, който позволява паралелно изпълнение, нашите тестове ще върват в паралел. Реално Selenium не му пука за това нещо. Cypress не позволява паралелно изпълнение на тестовете. В момента също се работи върху паралелно изпълнение. Нали, това е, ще излезе по някое време, тъй че тук ще имаме скоро зелено човече. Headless браузъри и двата тула поддържат Headless Chrome. Скриншоти. И двата тула се справят еднакво зле с ситуацията. Защо? Защото какво правят и двата тула? Правят скриншот на видимата част на браузъра. В повечето случаи грешката е някъде извън видимата част на браузъра и ние трябва да ползваме допълнителни JavaScript библиотеки и да хващаме цялата страница. Selenium тук има лек превес, защото в нашите тестове ние имаме достъп до скриншота като обект. Cypress записва скриншота на диска и ако искаме да имаме два скриншота от един тест, трябва да правим допълнителни манипулации с сменянето на името. Видео, Selenium не поддържа видео, Cypress поддържа видео. Видео се записва по дефолт, когато си ръмваме тестовете през командния ред или всъщност, да, когато си ръмваме тестовете през командния ред. Документация. Лично за мен Selenium документацията е грозна и непълна. Ако един човек, който трябва в момента да навлезе за Selenium, ползва единствено и само сайта на Selenium, за мен би било доста трудно този човек да напредне. Cypress са се постарали доста. Имат хубав сайт, имат примери, имат FAQ page и е доста така хубаво и приятно да се работи с тяхната документация. Community.
Selenium, няма какво да говорим, Selenium е институция. Всеки ползва Selenium. Всеки проблем, който вие може би си мислите, че ще имате по време на автоматизация, вече има десетки отговори в нета и много лесно се намират проблеми. Това, нали, комюнитито компенсира и лошата документация на Selenium, тъй като има десетки, стотици блог постове как се работи с Selenium. Cypress от тази гледна точка не е много силен. Сравнително малко хора го ползват в момента. Имат обаче чат канал, в който пък има десетки, стотици съобщения и много лесно може да се загубите. Продължаваме нататък. Изпълнение на JavaScript. Selenium може да го прави. Даже съм виждал фреймворци, в които стартират хората Selenium и отдолу всичко се случва с JavaScript. Въобще почти не се ползва стандартната функционалност на Selenium. Cypress получава 3 зелени човечета, защото казахме, JavaScript е това, за което той е предназначен да работи. Превключване на табове в един браузър. Selenium може, Cypress не може. Работа с различни браузъри, различни инстанции на един браузър или различни видове браузъри. Selenium може, Cypress не може. Зареждане на екстенжени по време на нашите тестове. И двата тула го поддържат. Управление на куки и двата тула се справят еднакво добре с тази задача. Така, нали, говорихме, имаше днес доста тестови пирамиди в презентациите, но аз ще въведа едно ново понятие, така наречената тестова гъба. Какво представлява това нещо? Така виждате една хубава зряла печурка. И ако трябва да я съпоставим с тестовата пирамида, тя изглежда ето така. Виждате, пънчето е с пунктир. С други думи, липсват каквито и да било Unity Integration тестове. Тестовата гъба е една такава репрезентация на немалка част от реалния живот, в който качеството на софтуера зависи единствено и само от огромен брой UI тестове, които са бавни, които се чупят, които отнемат доста време, за да се инвестигира къде е проблема. И какво се случва в някои случаи в практиката? Бързаме да релизнем, давайте. Предния път са фейлнали 10 теста, сега пуснахме 3 пъти нашия сют, фейлват 5 теста в крайна сметка. Може да релизваме, няма проблеми. Релизваме и тестовата гъба придобива така вида на една друга гъба. Така, въпросът, който може би си мисля, че ви е грабнал в името на презентацията, идва ли края на една епоха? Така, ще се опитам да отговоря на този въпрос. Лично аз силно се надявам, че идва края ето на тази епоха. Силно се надявам, че девелоперите ще бъдат малко по-ангажирани за в бъдеще, защото, пак казвам, Cypress е тул, който е предназначен за девелопери. Сравнително интересен е за девелоперите. Истинското сравнение, което името на презентацията малко подвежда, истинският двубой между Cypress и Selenium всъщност не е двубой. Двата тула работят заедно и се допълват. И единия и другия си има своите слаби страни. По-важното нещо, което ми се иска всички да си тръгнем от тази презентация е следното. Да пробвате Cypress, не е задължително да ви хареса. Всъщност, тъй като хората, които са свикнали с Selenium, писане на тестове на Cypress е доста в началото досадно и неприятно. Но по-важното нещо, опитайте се да го въведете този тул в девелопмент организацията на вашата фирма. Нека някой девелопер опита какво е този тул, как може да се работи с него. Смисъл, сериозните девелопери, девелоперите, които малко се интересуват от качеството на кода, който пишат, им става интересен тула и така се зарибяват малко или много. И сега ще кажа няколко думи за така наречените благинки на Cypress. Какво ни дава този тул? Казах, можем да контролираме нашето приложение, което тестваме. Имаме пълен контрол над него. Това значи, че ако с Selenium ни трябват няколко стъпки през няколко екрана, за да доведем нашето приложение до някакъв стейт, с Cypress програмно може да пипнем така, данните на нашето приложение и то вече има стейта, който ни трябва. Следващото нещо е, имаме така наречените шпиони, стъбове, клокове. С
Spice, това е инструментариум, с който ние верифицираме, че дадена функция е била извикана. Колко пъти е била извикана, с какви параметри е била извикана. Spice са, точно както името казва, шпиони. Те седят и слушат какво се случва и не репортуват. Стъбовете, те тотално подменят как една функционалност работи. Една функция, не функционалност. Извинявайте, говоря за JavaScript функции. И другото нещо е контрол на часовника в браузера. С други думи, ако имате някаква такава мазна анимация, аз честно казвам доста рядък случай това, но ако имате някаква мазна анимация, която зависи от времето, се изпълнява след някакво време, вие много лесно можете да бутнете часовника на браузера и да катализирате нейната поява. Пример, казах, че с integration тестовете ние подменяме данните, с които работи нашето приложение. Примерно, Fetch е JavaScript функция, която доста често се ползва от web приложенията, за да четат данни от API-то. Ние може да стъпнем този кола към Fetch и той да връща данни такива, каквито ни трябват. Другото нещо, което Cypress прави много добре, това е пълен контрол върху network трафика в браузъра. Нали, искам да направя едно разграничение в браузъра. Ако имате, ако имате приложение, което сървъра рендерира HTML и ви го изплюва, няма какво да направите. Имате контрол върху това, което се случва вътре в браузъра. Може да верифицирате, че вашето приложение прави request към дадено API и го прави с правилните параметри. Можете да прихванете това, да прихванете отговора на API-то, да го промените, да го забавите, дори да го блокирате. Съответно, можете да видите как се държи вашия UI, ако бекенда е бавен или въобще го няма. И третото нещо, което е по-скоро за девелопери, е така нареченото стъпване на бекенда. API-то, което ни трябва, може да не е там. Девелопера може да направи следния подход, така наречен test-driven development. Пише си тестове, в своите тестове той стъпва кола към това API, след това пише UI, пуска тестовете и в идеалния случай тестовете минават. Другото нещо, за което ще говорим, е така наречения login request. С него, нали, голяма част от веб-приложенията, с които работим и които тестваме, голяма част от тяхната функционалност е скрита зад логин. Съответно, ние за да може да тестваме тази функционалност, ние трябва да се логнем. Логването в общия случай е отваряне на логин екрана, въвеждане юзернейм и парола и продължаване нататък. Но колкото и малко да е, това нещо отнема време. Cypress са решили да направят така наречения логин реквест. Съответно, вие пращате реквест към бекенда, към API-то с юзернейм и парола. Cypress получава отговора, взема кукитата, слага ги в браузера и от тук насетне вече във вашия тест вие сте логнат потребител. Този реквест, който се прави към API-то, той се прави с реалните съществуващи в момента кукита от браузера и юзер агента. С други думи, Cypress се представя за браузера. И нещо, което прави, е той прескача такива примерно cross-origin resource sharing лимитации, които в тестването са доста така досадни. Нали, това, което го казвам тук, това нещо можете да го направите и във вашите Selenium тестове. И вкарвате си някаква библиотека за HTTP реквести, правите реквест, вземате респонса, вземате кукитата от него и посредством WebDriver инжектирате кукитата в браузъра. Това е възможно, но е допълнително усилие от наша страна. Тук не идва просто ей така. И на последно място, но не последно, Cypress предлага възможността за тестване на така наречените електрон приложения. Електрон е браузър, който е базиран на Chrome и Node.js и всъщност електрон е фреймворк, с който ние може да пишем десктоп приложения, но да ги пишем на езици като HTML, CSS и JavaScript. Давам пример. Така любимия ни Postman всъщност е електрон приложение. Нали, забелязали сте как е малко по-различен от останалите десктоп приложения. Тест Runner или Тест Explorer, някъде ползвах този термин на Cypress, Тест Runner също е електрон приложение. И какво се случва? Cypress ползва Cypress, за да тестват Cypress. С други думи, те си тестват собственото приложение, собствения UI. От мен толкова. Време за въпроси. Има доста.
А какви са трудностите да се използват други браузъри? Защото ми прозвуча просто като JavaScript библиотека. Би трябвало да може да се заради без проблем в другите. Въпросът, чухте ли го всички, какви са трудностите да се ползват други браузъри? Самата архитектура на Cypress е такава, че той ползва API-тата на браузъра, за който е предназначен и борави вътрешно с него. За да се ползват други браузъри, трябва хората от Cypress да напишат код, с който работят с вътрешните API-та на Firefox, на Internet Explorer. Мисля, той не е просто JavaScript библиотека, която импортираме, но той има и директен достъп към браузъра и говори на езика, на който на API-то на браузъра. Благодаря. Отзад има въпрос. Здравейте, благодаря за лекцията. Това, което искам да ви попитам, Cypress безплатен тул ли е и вие лично кой от двата тула избирате? Така, Cypress дори е open source тул. Модела им на плащане, те предлагат един, съжалявам, забравих термина, място, в което вие може да си менажирате и да си запазвате вашите тестове в клауда. Това нещо е платено. Но ако вие решите да си работите локално, може да си го инсталирате като NPM пакет и си работите съвсем безплатно с него. Кой тул аз избирам? Хубав въпрос. Аз лично съм работил така достатъчно дълго с Selenium, за да не го харесвам. В смисъл такъв, тула не е лош, но има своите проблеми. Писането и дебъгването на тестове с него ни вкарва доста главоболия. От друга страна съм работил доста малко с Cypress и съм работил върху така, що годе, малки и добре написани приложения, за да го харесвам. Тъй, че аз бих ползвал Cypress, като, нали, не мога да кажа, всеки тул си има своите лимитейшени. Не мога да кажа, нали, пред толкова много хора, че Cypress е идеалният тул. Най-вероятно има сериозни проблеми, които лично аз не съм се сблъсквал, защото не съм го ползвал толкова често. Но бих предпочел да работя с Cypress. Тениски раздаваме ли още? Добре, значи двама човека вече. Третия въпрос, какъв е размера на тениските? Размерът е L. Може да го смените на рецепция. При Selenium знам, че има опция за използване на библиотеки за тестване на елементи на операционната система, например AutoAT. Има ли подобни варианти при Cypress? Може ли по-силно библиотеки за тестване на елементи на операционната система? За елементи на операционната система. Примерно визираш download, по пъпите, с които даунлоудваш файлове в Firefox, примерно. За това ли? Меседжбоксове, примерно, с електронни подписи и подобни. Електронни подписи. Доколкото знам, в смисъл аз не съм се сблъсквал, доколкото знам, нали, това, което казваш, ти е доста специфичен случай, истината е, че не мога да отговоря на този въпрос. Ако, нали, един такъв предполагаем отговор е, ако по някакъв начин с JavaScript успеете да го хакнете в самия браузър и да прескочите тази, нали, импута от това нещо от операционната система, просто да кажете на вашето приложение, да, имам електронен подпис, ако успеете да направите това нещо, окей. Но директно на въпроса не мога да отговоря. Но въпреки това печелите тениска. Благодарим на Людмила още веднъж. За следващи въпроси към него, заповядайте в залата с дискусии.